Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Николай Григоров се интересува от това, защо директорът на концерна Daimler, Дитер Цетче, от години не е в падока на Мерцедес. Има ли основателна причина за това? Честно казано, Дитер Цетче отдавна е в пенсия и поради тази една причина би могъл да бъде в падока, но само като един почетен гост. Наистина, той има изключително сериозен принос за това, което се случи с Мерцедес, изобщо за връщането им в автомобилния спорт. После години наред работеше в изграждането на гигантската структура Daimler Chrysler, но човека наистина е на толкова много години, че отдавна не е в позиция да бъде шеф на концерна Daimler. В крайна сметка, да, с Норберт Хаук в определен момент изградиха това, което е днешния отбор на Мерцедес, но отдавна не е част от ръководството на концерна, така че поради тази една причина не го виждаме с характерните му мустаци в боксовете. На някои състезания, пак казвам, би могъл да бъде гост и със сигурност заслужава уважение за всичко това, което е направил през годините. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.